Добре дошли в Delicious Vibes! Днес ще ви покажа как да си направите малки малинови мусови десертчета в къщи. Да започваме! Първо си приготвяме шоколадовия мус. За него ще са ни необходими 200 мл сладкарска сметана, 30 г бяла захар, 3 жълтъка. Тези съставки затопляме на котлона, като през цялото време бъркаме енергично, докато леко се сгрее сместа. С нея заливаме 300 г предварително начупен бял шоколад. Хубаво разбъркваме, докато сместа стане хомогенна и гладка. Добавяме и 3 супени лъжици желатин, като аз ползвам този от Lidl, който не се разтваря предварително във вода. Направо се добавя към сместа, която ще желираме, и се разбърква, докато се усвои. Разбиваме и 400 мл сладкарска сметана, хубаво до остри връхчета, и след това бавно ще я добавим към шоколадовата смес. Добавяме няколко лъжици сметана, разбъркваме докато се усвои от сместа и след това добавяме още сметана. И така, докато поеме цялата сметана. Когато шоколадовия мус ни е готов, го оставяме в хладилника да стегне и след това пълним пош, с който ще напълним формичките си. Напълваме формичката с белия мус. Хубаво да полепне, за да може после да е в хубава форма на малинка. След това слагаме една лъжичка сладко от малини и след това пак заливаме с муса отгоре, за да запечатаме сладкото. И затваряме с парче блат от торта. Аз имах останали, вие може да ползвате от готов блат или пък бисквитка също може да се сложи за накрая. След като запълним всичките формички, оставяме десертчетата в камерата за няколко часа, докато хубаво стегнат и можем да ги извадим от формата без никакъв проблем. И се захващаме с огледалната глазура, с която ще ги залеем. Необходими са ни глюкоза, захар, желатин, бял шоколад и сладкарска сметана. Първо си приготвяме желатина, като го разтваряме в малко вода, разбъркваме го. След това в тенджера слагаме захар, вода, глюкозния сироп, разбъркваме докато се загрее, махаме от котлона и добавяме сладкарската сметана и желатина. Разбъркваме докато стане хубава, гладка, хомогенна смес. С нея ще залеем бял шоколад. Пак разбъркваме хубаво, за да е гладка сместа. Когато вече е хубаво разбърквана, отцветяваме с розова сладкарска боя. Аз ползвам гелова. Ето така трябва да изглежда. За още по-голяма гладкост пасираме, като пасираме, не трябва да изкарваме отгоре пасатора, за да не стане на бабунки, за да сме сигурни, че ни е гладка огледалната глазура, минаваме и през цедка. Идеалната температура за заливане е около 35 градуса, затова през известен интервал от време мерим температурата, докато тя достигне градусите, които са ни необходими. След това вече сме си извадили малинките, слагаме ги на решетка, отдолу си сложете едната ваза да ви е по-лесно и започваме заливането. Колкото по-гладки са мусовите ни десертчета, толкова по-добре и ще изглеждат. Моите не са перфектни, но все пак за домашни условия изглеждат чудесно.
И резултата е едни много сладки, малки десертчета, мусови, които са много вкусни, а и изглеждат чудесно. Може да изненадате вашите гости и те ще останат очаровани и от вида, и от вкуса. Ще се радваме, ако пробвате рецептата, да ни напишете в коментари дали се е получила. За още интересни десерти и рецепти ни последвайте Delicious Vibes, каналът за кулинарни изкушения.